Джони Ривс се превърна в една от най-обичаните баскетболистки от Хасково 2012, а изключително лъчезарната и весела калифорнийка дава всичко от себе си в мачовете срещу противниковите отбори. Решението да дойде в България обаче не е било никак лесно. It's very different, but I'm really good at adapting to new places. Беше трудно, но аз съм много добра в адаптацията на различни места и просто имах предчувствие, че в България ще е страхотно. Никога не съм идвала толкова на изток. Погледнах картата и си помислих: о Боже, нямам идея къде отивам. Но после си казах: както и да е, ще дам най-доброто от себе си. Българската храна и хората са това, което грабва сърцето на Биджони. За последно тя се е прибирала у дома в Калифорния през декември. Споделя обаче, че в момента, в който пристигнала в страната на неограничените възможности, вече искала да се прибере в Хасково. Останах 8 дни, но едва дочаках отново да си дойда в Хасково, за да си бъда у дома. Преди това много исках да си отида в Америка, за да видя семейството си, но когато стигнах там, единственото ми желание бе да си бъда в Хасково и да играя баскетбол, защото наистина ми харесва тук. Храната е просто невероятна, мусаката е уникална. Най-доброто, което съм яла през целия ми живот. Какво още споделя Биджони Ривс пред камерата на ETV, може да гледате в предаването Спортна зона в неделя от 16 часа.